tuo koji rad na nas, avere sa i duha vdăman but. Nona gjane sovdali, ka dehal tut sarmande. No mena naj tebi straf, sardu kavdan mojilo, butkarove smange i всичко, kavel tuke angla kojaka. С нощи съм те видял с друг, как ти си пишеш с него, как ти разби сърцето ми, как ти ме нарани. Но ти не знаеш аз на какво бях способен за теб. Аз бях готов да се нараня за теб. Бях готов срещу остриета и куршуми да застана. Sokircan tumansa ame dikliom tut sarmoilo, kaj merav tuke. Всичко кавел туке англа кояка, саркерава сте асалто мой, аканатовджан манге, манге парипе. С нощи съм те видял с друг, как ти си пишеш с него, как ти разби сърцето ми, как ти ме нарани. Но ти не знаеш аз на какво бях способен за теб. Аз бях готов да се нараня за теб. Бях готов срещу остриета и куршуми да застана. Ти загуби една рядкост, всичко ще ти идва пред очите, но това мое добро сърце няма да намериш. Да искаш и да потърсиш такъв като мен в някой си друг, няма да намериш. И колкото и да бягаш от това, един ден споменът за мен ще те връща назад. Но тогава вратата вече ще е затворена. С нощи съм те видял с друг, как ти си пишеш с него, как ти разби сърцето ми, как ти ме нарани. Но ти не знаеш аз на какво бях способен за теб. Аз бях готов да се нараня за теб. Бях готов срещу остриета и куршуми да застана. Изпусна истинския човек, който беше готов на всичко за теб. Рикардо Студио и Биг Мейкър Димитър.